Hey, да, добре, Лилософиов е тук. Добре дошли в поредното видео, най-накрая, отново, в което се опитаме със сравнително прост код да напишем нещо яко, или пък не толкова яко, но все пак да напишем нещо. Това, което имаме тук, е всъщност един лабиринт и в момента виждате процеса по генерирането на лабиринт в двумерно пространство. И именно това ще се опитаме да направим днес. Алгоритъм, който генерира някакви произволни лабиринти. Защо искаме да направим това? Не защото искаме да продаваме лабиринти на списания и вестници, в които хората да ги решават и да се опитват да намерят пътя от сиренцето до мишката или мишката до сиренцето, а по-скоро, защото се опитаме да научим някакви алгоритмични трикове, които биха ни били полезни във всякакви други случаи, а не точно в този, в който рисуваме лабиринт. И какво точно ще научим? Алгоритма, който ползваме тук, за да генерираме този лабиринт, се нарича Backtracer или проследяване на обратно. Нищо сложно, най-интересната част в кода, която ще се занимаваме, всъщност как да управляваме една структура, която се нарича стек, в която трупаме всички клетки, които вече сме посетили, които може би трябва да се върнем, да завием на някъде и така нататък. Това ще го разберем малко по-късно, но за да не говоря глупости, по-скоро ще отворя статията в Wikipedia, която се нарича Maze Generation Algorithm, или по-скоро алгоритми за генериране на най-различни видове мазета. Лабиринти. Добре. Статията е доста така изчерпателно написана, но това, което не се интересува, е ето този пасаж тук, който се нарича Recursive Backtracer, или рекурсивно проследяване назад. Така, преди да разкажа алгоритма, нека първо да нарисувам на листа хартия какво точно ще правим днес. Така, ето е втората камера. Очевидно е, че ще имаме някаква мрежа. Да речем така. И в това нещо трябва да оформя някакъв вид мазе. Точно така, маза. Какво се случва тук? Ще направим, значи, нашия грид, който ще стои от някакви клетки, които най-важното е, че ще имат стени от четирите си страни. Тоест ще обосновем концепцията за стена. Ето това нещо ще бъдат стени. Така. И всъщност това, което ще прави нашия алгоритъм, е, че ще започне от някъде, ще избере произволна посока и ще отиде в тази клетка. В момента, в който премине към тази клетка, ето тази стена ще срутиме. Съответно, тук може би ще избереме тази посока, тук ще изберем тази, тук ще изберем тази, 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 да речем. Хайде да нарисувам тия стрелкички. Правилно. Хоп. И това, което се случва, че ще премахваме разни стени. Ето тази ще я махнем, тази ще я махнем, тази ще я махнем. Тук ще махнем тази, тук ще махнем тази. И интересното е какво случва, ако стигнем до клетка, в която вече сме били. Това ще го видим с малко в алгоритъма, но общо взето това ще се случва днес в нашия код. Ще направим един грид с множество клетки, които имат стени, и ще ходим и ще трошиме стени. Йей! Така. Нека сега да видим какво казва нашия алгоритъм. Първо на първо, някаква начална клетка трябва да я маркираме, че е текуща, и да я маркираме като вече обходена. Какво значи това, не знам, но очевидно ще трябва клетките имат още едно свойство, което да пази тяхното състояние, дали са обходени или не. Второ, докато съществуват необходени клетки, прави следното. Ако текущата клетка има съседи, които не са обходени, какво правим? Първо, избираме случайен съсед от тези, които не са обходени. Второ, слагаме текущата клетка в стека ни. Три, махаме стените между текущата клетка и избрания съсед. И четири, избрания съсед го маркираме като текущ и го маркираме като посетен. Супер! Това беше случаят, в който около текущата клетка имаше някакви непосетени съседи. Обаче, ако няма такива, тогава проверяваме дали стека ни не е празен. И ако не е празен, вадиме клетката, която е най-отгоре записана в стека, и я правиме текуща клетка. И оттам нататък продължаваме да циклиме абсолютно същото нещо. Докато не посетиме всички клетки в нашата мрежа. Супер! Еми, как да го имплементираме това? Много просто. Това, което имам тук, това го затварям. Идвам в нашата празна сцена, проект, в който ще изпишем нашия алгоритъм. В нашия скетч имаме това, което имаме абсолютно винаги. Нашия сетъп и нашата функция draw, в които ще чертаем очевидно нашия грид и нашия лабиринт. Сега, това, което ще направя аз бързичко, е, че ето тук ще създам един нов файл, който се казва cell.js, и това ще бъде обект, който ще презентира всяка една клетка в нашия грид. Много бързичко пиша функция конструктор, function cell, клетките ще получават променливи i и j, които ще им казват къде се намират, къде им е позицията в нашата мрежа.
Окей, и може би с каква широчина да се рисуват, респективно височина. И тук веднага ще направя така. This dot i е равно на i. This dot j е равно на j. И this dot w е равно на w. Освен това, ще трябва да имаме свойство, което ни казва дали клетката е посетена или не. This.visited е равно на false. Така, в началото нито една клетка няма да е посетена. Ще имаме свойство, което ни казва дали клетката е текуща. This.current равно на false. Супер. Какво още ще ни трябва? Ще ни трябват и някаква информация, кои стени съществуват и кои са избити. This.walls, това ще бъде едно масивче с 4 елемента, в което ще напишем следните 4 единички. Това какво значи? Че стената 1, 2, 3 и 4 са здрави. Ако да речеме тук пише 0, това значи, че втората стена е срутена. Сега, трябва да дефинираме коя стена е първа, коя втора, коя трета, коя четвърта. Може би ще го направим така. Стена с индекс 0 е най-горе. Нека да се прехвърлим на втората камера. Ако разгледаме тук нашата клетка, това вече е нашата клетка, със стени. Нашата клетка със стени, тази стена ще бъде с индекс 0, тази с 1, тази с 2 и тази с 3. Както казахме, тук ще имаме свойствата visited, current и освен това тази клетка има някаква позиция в мрежата i и j. Окей. Това е нашият обект cell. Супер. Това, от което се нуждае нашият обект cell, е някаква функция, която да го нарисува. Така, this.show е равно на function. И как ще рисуваме нашата клетка? Ами, много просто. Ще кажем така. Първо, fill, примерно 200. Това ще бъде някакво сиво. Строк ще бъде примерно бяло. Хайде да го нарисуваме с бяло. 255. И къде ще нарисуваме нашата клетка? Ще нарисуваме като правоъгълник. Rect. Къде се намира нашия правоъгълник? Намира се this.i по w. This.j по w. И ще бъде широка w и висока w. Това би трябвало да е нашата клетка. Окей. Okay. Хайде, сега да се опитаме да създадем нашата мрежа или нашия грид. Така, var grid е масив. Боже господи, пише глупости. Така, грида е масивче. И ето тук в сетъпа ще го инициализираме. Я това да го затворя. Така, как ще стане това нещо? Първо на първо, нека да декорираме една променлива. Var w е равно на примерно 20. 20 пиксела ще има в всяка клетка. 20 пиксела широка и 20 пиксела висока. Екстра. Var calls и rows. Колко реда и колко колони има в нашия грид. Нека да ги сметнем. Първо. Calls е равно на width делено на w. Това нещо, разбира се, ще го флорнем. По-добре да бъде цяло число, ако ще бъде брой колони. Защото ще ми е странно да имам 3,7 колони. Rows ще е равно на floor height делено на w. Супер. И сега какво правим? For и равно на 0 и по-малко от calls и плюс-плюс. И тук ще напишем така. For var j равно на 0, j по-малко от rows, j++, grid.push new cell с координати i и j. Супер! Това би трябвало да е достатъчно, за да инициализираме нашата мрежа. Това сме го правили вече десетки пъти в най-различни наши видеа. Сега нека се опитаме да го нарисуваме това нещо. Как стане това? Ами много просто. Ще обиколим всичките клетки в нашия грид и просто ще извикаме метода show. Grid. Значи for i равно на 0 и по-малко от grid.length.
и плюс-плюс, gridi.show. Супер. Само да верифицирам, да, така кръстихме нашото методче, което рисува клетката. В Draw също така ще накажа background черно и общо взето може да проверим какво сме направили до момента. Съответно най-вероятно има грешка някаква. Странно. Grid is not defined. Много странно. Така, grid. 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 Супер. Какво не е наред? В Sketch 15. Тук пише GIRD. Опс. Грешка. Супер. Отново има някаква грешка. Нека да се върнем тук в конзолата. Cell is not defined. Ми да, може би не съм я реферирал в index.html файла. Точно така. Стандартните грешки, които допускаме почти всеки път, така че нищо страшно. Рефрешваме тук и вече имаме глупости. Какво написах тук? Какъв грид? Cell. Супер. Така. Има нещо, но няма нищо. Иначе казано, вече няма грешки, но за сметка на това нямаме и нито един cell. Нека да бъгнем на бързичко. Grid.length 1600. Окей. Okay. Защо не рисуваме нищо? Да, мисля, че сетих какво е. Тук, когато инициализираме съответно нашата клетчица, не и казваме колко е широка и тя се чертае 0 пиксела. Окей. Okay. И другото, което забелязах е, че вместо да ползвам W, тук трябва да ползвам this.w и не само тук, ами и тук. Е така, this.w. Супер. Я не мисля, какво стана, мале, какво случи тук? Толкова много неща се отвориха. Добре, какво сега има? Най-вероятно се чертават бели. Супер. Днеска нещо не мога да си спрет на работното място. Добре, нека да кажем 200. Добре, супер. Получихме някакъв грид. Това, което ще направя е... Сега стените са много интересни как ще ги чертаме. Също това, което аз ще правя е, че няма да чертая линийки, а по-скоро ще чертая квадратчетата, правоъгълничета с един пиксел по-тесни, ако има стена, така че се образува цепчица, която прозира отдолу и за да се вижда фона. За целта, първо на първо трябва да кажа, че фон е бял. 255, супер. И второ на второ, ето така, var w0 е равно на this.walls 0. Просто за да улесним малко записа. Това ще го дублирам точно толкова пъти. И тук ще напиша 1, 2, 3. И тук ще напиша същото. 1, упс, 1, 2, 3. Супер. Така, сега ще ползвам ето това свойство на стените, че в масива пише 0 единичка. Иначе казвам, ще отмествам ректенгъла с един пиксел, гледано от вас. Ако има стена, ще го отмествам наляво на ваше дясно с един пиксел, което значи, че просто трябва да му събера тук W3. Така. Съответно, надолу ще му събера W0. Така, това е лявата страна. От нея трябва да извадя... Нека да минем на втората камера, за да видим тук малко по-сложен случай. Нека сега да видим как точно искаме да рисуваме нашата клетка. Нека това е нашата клетка. И да разгледаме лявата и дясната стена. Първо на първо, ако имаме дясна стена, тогава нашето правоъгълниче ще го рисуваме с един пиксел отместено надясно. И то трябва да бъде толкова широко, колкото пиксела остават до края на клетката или един пиксел по-малко, ако случайно стена отдясно. Тоест, ние трябва да вземем предвид ето тези два пиксела. Това е неговата хикс координата, а това е неговата широчина. Което значи, че хиксът ще бъде събран с това, което пише за стена номер 3, W3, защото стените са 0, 1, 2 и 3. И съответно широчината ще бъде W-то му ще бъде равно на... Онова W, което е за момента е 20 пиксела, минус W3, ако тук има стена, и минус W1. Така, ако имаме две стени, това ще бъде с 2 пиксела по-тясно и съответно ще освободи ето тези пиксели да бъдат видими, през тях да може да се вижда фонът отзад.
Може би е доста сложно, но повярвайте ми, това нещо ще ни улесни в последствие, когато се опитваме да рисуваме кога има стени, кога няма. Така че нека да го напишем това тук. W казахме 3 и минус W1. Съответно, за височината ще имаме минус W0 и минус W2. Окей. Супер. Нека да видим какво направихме. Тук ще кажем всъщност no stroke. И рефреш. Тъй. Така. Може би залягахте, че стените станаха леко по-тънки и това е така, защото ние бутнахме само примерно дясната стена на клетките, обаче за да имаме проход, трябва да бутнем и лявата стена на всяка клетка. Така че, ако искаме да постигнем проверката, за която става дума, трябва да сложим и ето тук една ноличка. Това значи, че лявата и дясната стени са бутнати на всяка клетка, което значи, че в момента трябва да получим едни хоризонтални линии навсякъде в нашия грид. Така, момент. Супер! Окей, значи тази схема с стените работи. В момента, в който дигаме флаговете дали има стена или няма, автоматично нашите клетки ще се рисуват така, че все едно има стена или няма стена там. Супер, това за момента е добре. Нека да върна нещата както си бяха и като за начало нека да спра някакви неща. Добре, окей, това нещо ще го разкарам на другия десктоп да не пречи. Муфто, другия десктоп, супер и само тия неща ми трябват. Така, нека върнем тези единички. И тези единички. И сега да започнем да имплементираме нашия алгоритъм. Така. Нека да се върнем на статията в Wikipedia и да започнем да мислим какво се случваше тук. Първо трябва да инициализираме нашия алгоритъм с някаква клетка, която ще наречем current. Окей, това ще стане лесно. Идваме тук в нашия скетч и правим така var current. Това ще променя, която ще съдържа нашата current клетка. И тук в сетъпа ще кажем така. Current е grid 0. Супер. Grid. Значи нулевата клетка в нашия grid или иначе казано клетката най-горе в ляво ще бъде текущо. Там ще стартира нашия алгоритъм. По принцип мога да направим от коя да клетка, но да вземем тази. Така. Правиме current. После какво правим? Докато има клетки, които не са посетени, трябва да въртиме явно някакъв цикъл while. Само че ние не забравяйте, че тук сме в draw loop, т.е. имаме някакъв такъв цикъл, който непрекъснато пречертава екрана, така че ние няма да напишем истински цикъл while, а по-скоро тук в draw метода ще се опитваме да разглеждаме какво се случва в състоянието на нашата мрежа. Или иначе казвам, ще ползваме викането на draw функцията, вместо да правим цикъл while. Окей. Okay. Какво пише тук? Ако текущата клетка има някакви съседи, които не са били посетени, трябва да изпълним ето тези 4 подточки. Окей. Okay. Иначе трябва да правим нещо друго с някакъв си стек. Нека реализираме ето този if-else, за да се ориентираме малко по-добре какво се случва в нашия код. И тук правим така. Първо, очевидно трябва да разберем дали имаме непосетени съседи. А обаче, аз по-скоро ще направя следното нещо. Ще напиша една функция тук, която ще каза, ще прави следното нещо. Pick random neighbor. Окей. Okay. Тази функция ще избира произволен съсед от текущата клетка, който не е посетен. Съответно, тук трябва да дам cell. Това ще бъде клетката около която търся. Като с критерия за съседство тук е клетки, които са долепени и имат общи ръбове. Окей. Okay. Какво значи това? Ще регистрирам една промена neighbor. Е равно на asad. Трябва да разбереме на тази клетка коя е съседната. Или иначе казано, трябва да разбереме кой е индексът в грид масива, защото тя в момента има индекси A и J, които отговарят на двумерна репрезентация, но нашият грид всъщност се складира в едномерен масив. Това сме го правили в други видеа. Нека напиша една помощна функция, която ще се казва така function IJ to index. Това ще конвертира I и J към някакъв индекс IJ. Супер. И това всъщност ще ретърнва следното нещо. Return i плюс j по calls. Значи това сме го правили много пъти в канала. Иначе казано, експлицитно може да сметнем индексът в линейния масив на дадена клетка, когато знаем нейните i и j координати в двумерната репрезентация на решетката. Супер. И иначе казано, първо трябва да вземем индекса на текущата клетка е равно на ij to index. На
sell.i и sell.j. Супер, намерихме индекса на текущата клетка. И сега, нека регистрирам една променлива, която ще е ni. Това ще е индекс, която ще складира индексът на някои от съседите на нашата клетка. Това ще бъде ij2index на cell.i плюс 1. Окей, клетката отдясно. cell.j. Супер. И самият neighbor ще е grid nindex. Така. Този съсед, това е иначе казано десния съсед, заради ето това нещо тук. Момент. Окей. Намерихме десният съсед на нашата текуща клетка. Така, сега това, което трябва да проверим е дали този съсед е visited. Супер. И ако е visited, трябва да го натъпче тук в един помощен масив. Нека да кажа така, var collected е равно на масивче. Това е събраните съседи, които са visited. Правим така collected.push neighbor. И това, което е интересно, че това нещо трябва да го преместя ето тук. И този пасаж трябва да го повторя 4 пъти за всяка една от страните на клетката. Може би мога да го напиша с някакъв for, за да го лекота, но да речем, че мен ме мързи и ще го направим 4 пъти. Като това беше десния, нека да вземем долния, j плюс 1. След това нека да вземем левия. И нека да вземем горния J минус 1. Така. Плюс, минус, плюс, минус. Супер. Това са всички съседи. И сега трябва да изберем един произволен от тези, които сме събрали. Също това го правим, за да разберем кои от тях са визитите и кои не. Сега, може би тук, за да сме по-точни, това трябва да го изтрия. И това. Защото тази променлива вече е декорирана по-нагоре. Това, което трябва да направя тук е if collected.length е по-голямо от 0, ако нещо сме намерили, ще направя така return collected, как да взема произволен елемент, ами random от 0 до collected.length, като ето тук ще напишем така floor. И за да натежнявам записа, нека тук просто да това да го изведем в една променлива var r от random index, ще е равно на това нещо, т.е. генерирахме някакво случайно число от 0 до примерно 3, ако има 3 елемента и съответно това нещо, ако има 4 елемента, прощайте, и съответно това го връщаме като изход от функцията, някой от някой случайен съсед от тези, които не са визитът. А ако няма нито един намерен, ще направим така return на какво? Undefined. Не е дефиниран. Undefined. Ще върнем стойността undefined, за да може да се ориентираме дали сме намерили нещо или не. Окей. Okay. И сега да се върнем към това, което казваше нашия алгоритъм. Така, изберете поне един рандъм съсед и ако сме намерили такъв, ще сложим текущия сел в нашия стек. О, тук трябва да реализираме и стек. За щастие, стека в JavaScript се реализира доста лесно. Може просто да регистрираме един масив, който си има методите push, pop и така нататък. Не е нужно да правим кой знае какви магари. Var стек е равно на масивче. И това, което ще направим тук е следното нещо. Нека се върнем в нашия draw. И преди да чертая каквото ти било, ще направим следното нещо. Първо, мисля, че изпускаме една стъпка, я пак да почита. Ето това нещо не сме го направили. Значи current клетката трябва да маркираме като visited. Така, current dot е равно на true. Окей. И сега трябва да изберем някакъв neighbor. Pick random neighbor на current. Значи на текущата клетка избрахме някакъв съсед и ако има избран съсед, защото може да няма,
ще правим нещо. А какво ще правим? Това е точно този if. Ако има някакъв съсед, който е visited, а не е visited, ще правим тия неща, иначе ще правим тези. Нека се ручим върху Елза. Така. Var извадена клетка. Значи, какво казва това нещо? Извадете клетка от стека и я маркирате и я направете current. Супер! Var cell е равно на stack.pop и current е равно на... Да, също ще го правя така. Нека просто напишем следното нещо. Current е равно е на това нещо. Екстра. Само, че това, което трябва да направя, че current точка... Как кръстихме това свойство? Нека да го направим малко по така говорящо. Нека да го прекръстим на isCurrent, за да сме сигурни какво става. И тук да кажем така isVisited. Супер. Current isCurrent е равно на true. А стария current вече не е current. Точка isCurrent е равно на false. Супер. И ето тук ето това нещо ще бъде isVisited. Супер. Така. И разбира се, тук имаме грешка. Ако нашия neighbor не е visited, така. Е така, тук трябва да сложим едни not. Тоест, ако не е visited, сложи го там в онази колекция, за да можем да изберем рандъм от нея. Супер. Така. Доста код написахме без да проверим каквото е било. Я да... Така, имаме грешка със сигурност. Какво се случва тук? Read property I have undefined на Sketch 59. На Sketch 59. Защо? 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 Current. Имаме current. Current. Добре, ти да виж. Ми е естествено, тук пише current, а не current. Така, окей. Okay. Grid is not defined на 63. Защо пък сега грида не е defined? Това не е функция, бе, човек. Така, това е масив и трябва да го отстъпваме като масив. Така, is visited of undefined neighbor. Много странно. А, разбрах. Значи, когато стигаме до клетка, която е последна в мрежата и се опитваме да гледаме клетка, т.е. последната, тук трябва да направим някакви неща. Ако... оф, не е готино. Може би ето тук, от първия да започнем. If ако индексът е по-голям от или равен на 0 и съответно индекс е по-малко от grid.length length минус 1. Ще трябва да сме сигурни, че не сме избрали някакви клетки, които са извън нашата мрежа. Напълно допустимо е да се случи. Така, съответно, тук ще трябва да направим ето това, ето така. И, о боже, какво пиша? Така, и е тук да изтрия това нещо. И съответно, това трябва да го направя абсолютно за всеки индекс, който преглеждам по-надолу. Така, супер. Малко ще ми изчакате, но няма начин. Ще трябва да го направя. Така. Избираме индекс и ако този индекс е по-голям или равен на 0 и по-малък от дължината... тук не е минус 1, бе. Защо, бе, подявалите? Това нещо не трябва да го има. Съвсем си разказах играта. Така.
Пак повтарям. Значи, ако индексът е по-голям или равен на 0 и е по-малък от дължината на грида, със сигурност ще избереме правилна клетка. Иначе излизаме извън границите на нашата решетка и почваме да имаме някакви проблеми. Така, ядем сега какво случи тук. Супер! Значи, нищо не се промени, но все пак няма грешки, което е добър знак. Така. И сега видим докъде стигнахме тук. Общо взето, ето тук би трябвало да се случва цялата магария с бутането на стени. И това нещо ще ни каже нашият алгоритъм в Wikipedia. Така, първо на първо изберете един от... Така, ние вече сме го избрали, значи това може да скипнем. Общо взето, ние сме комбинирали това и това в едно. Супер. Второ, слагаме current клетката в стека. Супер. Значи, стек дот... Значи, нашия стек как работи? Трябва да слагаме винаги от задния край на масива и да вадим от задния край, от задния край, но ние това, което значи, трябва да използваме нашия push метод, current, супер. Второ, трябва да махнем стените между current и избрания съсед. Окей. Аз ще си напиша по-общата функция за тази работа. Така, current, не current, ами function, remove, walls, between cell 1 и cell 2. Супер. Сега тук трябва да видим кои стени по-точно трябва да сметнем. След малко ще имплементирам тази функция. Тук ще я напиша просто. Remove walls между current и neighbor. Супер. И 4. Маркираме избраната клетка като current и я маркираме като посетена. Какво значи това? Current е равно на neighbor. И освен това, current.is current е равно на true. Супер. Може би на стария current да му кажем, че вече не е current. Current.is current равно на false. И това трябва да го преместя ето тук горе. Добре. Супер. И сега трябва да видим как ще имплементираме ето това премахване на стени. За да мога да премахнем стените, трябва общо взето да разберем клетките каква е, как са залепени една с друга. Дали отгоре отдолу, дали отдолу отгоре, дали от ляво от дясно или дали дясно от ляво. Нали? Окей. Okay. Изглежда простичко. И най-вероятно е. Това, което трябва да случи, е да проверим примерно i индекса в какво съотношение. Примерно, ако кажем така, if cell 1, хайде да ги прекръстим на другове, from to. Значи от клетка, отиваме от клетка from към клетка to. Значи, ако клетка from.i минус from минус to.i е равно на 1, тогава, какво значи това? I компонентата на клетката to е по-голяма, е по-малка с единица. Какво значи това? Това значи, че клетката to е отляво на клетката from. Супер. Тогава трябва да премахнем следните стени. From.walls 3 е равно на false и съответно срещу положителната стена на to, която се пада 1, е false. Нали така? Пак, ако това е клетката from и когато извадя i компонентите на клетката to от нея и получа единичка, това значи, че клетката е с едно по-малко, кое значи, че е отляво. Нали така? Което значи, че трябва да премахна лявата стена на клетката from и дясната стена на клетката to, което правя точно тук в кода. Това е лявата стена на клетката from и дясната стена на клетката to. Съответно, много набързо тук това ще го копирам за другия кейс, в който това нещо е равно на минус 1, кое значи, че клетката to е отдясно. И съответно трябва да размена ето тези индекси. Тук 1, а тук 3, така. И сега трябва да хвана случаите, когато те са една над друга или една под друга. Което изглежда почти по същия начин. Ако... само че тук защо пише J? Тук трябва да пише I. Така, тук трябва да пише I, а тук вече е J. Ако клетката from минус J компонентата и минус J компонентата клетката I единичка, това значи клетката to е отгоре, кое значи, че трябва на клетката from да махна горната стена, на клетката to да махна долната стена. Супер! На клетката from махам горната стена, която с индекс 0, а на клетката to махам
долната стена, която е с индекс 2. Супер. И съответно този случай го дублирам. Тук пише минус 1. И съответно обръщам тези два индекса. Това е 2, това е 0. Супер. Мисля, че тази процедура ще работи правилно. И да се върнем тук в нашия алгоритъм. Премахваме стените, маркираме избраната клетка като current и я маркираме като visited. Супер, добре. Какво случва тук? Значи нашия стек ще расте тук, а ще се намалява тук, когато всяка една клетка няма нито един необходен neighbor. Добре, я да им сега какво се случва. Това до някъде трябва да работи. Имаме грешка. Neighbor is not defined. Я да видим къде е това. В Sketch 37. Какво има там? Sketch 37. Neighbor. Ами тук има някаква правописна грешка. Айде де. Така. Neighbor. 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 Супер. Ти да виж. Случва се нещо. Рът. Някакви стени се трият. Я да го махнем това. Някакви стени се трият, обаче съвсем не така, както очаквах аз. Добре. Имаме някакъв напредък. Супер. Сега ще видим къде грешим. Най-вероятно грешим там, където колекционираме кои са съседите и избираме някакъв съсед. Може би, за да разберем какво случва, да малко да си помогнем с цветове и за да видим какво дебъгваме. Първо на първо ще рисуваме клетката в различни цветове според зависимост от състоянието ѝ. Нека да бъде... Следното нещо. Ако клетката е visited, ако е visited, ще рисуваме примерно зелена, fill 0, 200, 0, окей. Okay. Пък ако е current, this is current. Ако е current, ще рисуваме с някакво... Нека е червено, 200, 0, 0. И това ще ни помогне да разберем какво се случва при избора на клетки. Така, нищо. Ти да виж, няма кърнт, няма мърнт, няма никой. Това е странно. Худе. Ние пречертаваме всеки път, така че визит клетките определено трябва да се рисуват зелени. Това е много странно, което значи, че трябва да погледнем ето какво се случва. Така, is current false, current is current false, някъде не маркираме, не, аха, is visited. Is visited. Това го променихме, супер. Така. Добре, очевидно тия са посетени, тези са посетени, много странно. Защо? Защо посещавам по две клетки на луп? Дали е така? Сега ще разберем. Нека кажем така. Фреймрейт. 5 пъти в секунда, за да виждам какво се случва. Добре, значи ходим наляво надясно. Нека ви чакаме да стигнем додолу, за да видим какво ще случи, когато стигнем до диагонала. Тук става нещо странно. Тръгнахме нагоре, появихме се някъде на... Боже господи, нещо става с избора на съседите. Със сигурност. Окей, хайде да прегледаме функцията за избор на съседи. Така. Първо на първо да си проверим сметките тук. Return, това изглежда наред. Не би трябвало да има абсолютно никакъв проблем с тази сметка. Така, избираме клетка, която е отдясно на текущата. Супер. Ако това нещо е по-голямо или равно 0, е по-малко от така. Ето къде е проблема. Сега ще го покажа на камерата. Ето къде е проблема. Всъщност, това е нашия грид. И когато сме текуща клетка някъде по стените и решим да изберем дясната клетка, всъщност ние вече излизаме извън границите на нашата решетка и нашата форма ни дава следващата клетка от долния ред. Същото важи, примерно, когато сме долу ниско и решим да избираме отдолу, ще ни качи горе, което е проблем. И сега трябва да помисля за начин как да го фиксна това нещо. Първо на първо, може би това ще случи ето в тази функция, като ще направя следното нещо. Ще проверя следните условия. Ако i е по-малко от 0 или j е по-малко от 0, това значи, че съм някъде отляво или отгоре на нашия грид, така 0, или i е по-голямо или равно на cos, това значи, че съм отдясно, или J е по-голямо или равно на Rose, тогава ще връщам минус единичка. Тоест това ще ми е сигнал, че съм извън return
извън нашата мрежа. Точно така. Иначе ще връщаме тази калкулация. Което значи, че аз тук всъщност мога да направя следното нещо. Добре, това ще го изтрия. Отново ще правя промени тук и ще направя следното нещо. Това го връщам както си беше и ако трябва ще препиша цялата функция ново, но това, което се случи следното нещо сега. Този индекс може да има или истинска стойност или минус единичка. Ако има минус единичка, нашият grid минус едно е undefined и нашия neighbor ще бъде със стойност undefined. Което значи, че аз тук в това условие, вместо да проверявам само дали е visited, също така трябва да проверя дали въобще е нещо neighbor-а. Така че ще направя следното. Ако neighbor и не е visit, т.е. ако neighbor е нещо и съответно това нещо не е посетено, тогава го набути в колекцията долу. Супер. Така си решихме проблема с нейбърите, които са такива виртуални и не са въобще част от мрежата. Супер. Еми сега това трябва да го препиша и за всички кейсове надолу. Според мен ще стане по-лесно, ако просто изтрия тези и съответно е това нещо тук. Го дублирам. Ето така. Ще направим веднъж. Това ще го махна. Пишем неща, които вече бяхме писали. Тук ще напиша минус едно за отляво и съответно ще напиша ето тази работа още два пъти. Така, за така, за отгоре и за отдолу плюс едно. Така, супер. Това ще ни реши един проблем. Само че в момента това, което е странно е, че избора на клетки става по някакъв много странен начин. Вървиме само надолу и наляво. След малко ще видя защо е това така. Само секунда. Добре. Тук пак станаха някакви магари. Не ми е много ясно що. Я да проверяваме, да четеме код и да видим къде сме сбъркали. Floor random от 0 до collected.length. Нали така? Това е... Може би имаше проблем тук. Да, тук имаше правописна грешка. Добре. Нещо се случи. Грешка ли се случи? Да. Я да видим какво стана тук. Undefined is not defined. Undefined is not defined. Много странно. На 128. Така. Undefined. Undefined. А, добре. Я да ми сега какво ще стане. Отново има грешка. Абе, какво се случва тук, бе? Undefined. Ей, оцели го. Супер. Окей, вече нямаме грешки, но съответно и това нещо не прави нещата, които трябва да прави. Да погледнем тук какво правим. Добре. Добре, може би единственото нещо, което трябва да направя тук. Момент, тук има някаква грешка. Тук ще вада от стака само ако нещо има в стака. И в стак len е по-голям от 0. Така, това ще се случва само ако в стака има нещо. Супер. Else. Това ще ни е... Иначе current, какво ще стане current? Ще е null. Добре. И тогава това цялото нещо трябва да кажа така. If current... Ще го заграда тук в един огромен if. После ще видим дали мога да го направим по-адекватно. Така. Я не знам какво ще стане. Защо скачаме така странно, бе? Окей. Я пак да си провериме. По-малко от 0 или е по-голямо ли равно rows или calls. Return минус 1. Тук какво направихме? Индекс. Той индекс за фон не ни трябва. Така.
Така, Index Visited. Супер. Добре, поправих малко правописни грешки отново в... Добре, екранта скача много безумно. Това не е наред. Ама въобще не е окей. Въобще не е окей. Ай плюс j.coos. Така. Последното ми подозрение е, че съм объркал реда, в който генерирам мрежата. Я да видим. Ако просто направя така, какво ще стане? Ето бе, о боже, били прости нещата. Добре, нека засилим малко фреймрейта. Това, което се случи, че всъщност, когато генерирам мрежата, съм объркал смисъла на индексите A и J. Първо трябва да генерирам за всеки ред, трябва да изгенерирам всички колони, за да може, да, сещате се. Стандартна грешка, винаги при обхождане на решетки е много, всеки път е различно, дали ще ги обхождаме по редове и после по колони, или дали първо ще обхождаме колоните и после редовете, голяма простотия, но това всъщност се оправи нещата. Какво казахме, ще дигнем фреймрейта тук, нека си го направим на примерно 30, да стават малко по-бързичко нещата и да рефрешнем. Супер, е така, виждате как генерираме един алгоритъм. Това, което е интересно, е, че в момента, в който главата на нашия генератор стигне до място, където повече не може да мръдне, той се връща назад до първото възможно място, което може да избере съсед. Тук не знам дали мога да се проследи, но въобщето това е смисъл. Нашата глава прави някакъв път, тук е оп, в един момент спира, не може да избере нищо и почва да се връща назад по дирата си до момента, в който срещне клетка, която има свободни позиции, в които да тръгне наляво или надясно или нагоре или надолу, тръгва в тази посока, докато не пакне за цикли, връща се до тази и така, общо взето това е алгоритма. Бектрейсинг. В момента, в който забие, се връща назад до първото възможно място, в което може да продължи в друга посока. Това е. Толкова е просто алгоритъм. Няма да го чакаме до край това нещо. Тук просто ще махнем този ред. Така. Махаме това. Так, и го пускаме. Ето това е скоростта, с която се чертае нашият лабиринт. Ако искаме да го начертаем отведнъж, ще го направим по този начин. Нека кажем така, var tRes, което е time resolution, нека го кажем 2000. И тук ще направим следното нещо. Първо, ето това нещо го изнеса в някаква функция, която се казва function, нека да се казва maze. Maze, няма да има никакви параметри и ще кажа така for var t е равно на 0, t е по-малко от res, което е резолюция по време, t++. Общо взето това е колко стъпки да извърши нашия алгоритъм. Ще песна на стария код тук и ето горе в нашия draw просто ще викна maze функцията. Maze, супер. Я да не са какво ще стане. Бум! Instant maze. Гриш. Супер. Мигновен лабиринт. Колкото пъти е фешно, имаме все различни лабиринти. Окей, нека да го направим малко по-лицеприятен. Ще отидем в нашия сел и ще кажем така. Първо на първо, ако нищо не се е случило, освен ще го ставим 200. Ако е визите, ще го направим бяло. 255. Ако случайно е current, ще го оставим някакво е такова. Оранжево ли е това? Я да видим. Не се вижда нищо, защото стените са ни бели и клетките са ни бели. Това ще поправим много бързо, като ето тук напишем така. 0. Бух, ето го нашия лабиринт, като го бяхме написали в самото начало. Ето го нашия лабиринт, такъв какъвто беше показан в самото начало. Ако искаме да видим анимацията, всъщност това, което може да направим е тук да си играем с този параметър TRES. Примерно, ако го направя 20, ще виждам по 20 стъпки или ще стават на някакви парчета. Или лабиринтът ще се генерира на някакви участъци, такива, които са повече от една стъпка. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Супер! Екстра! Получихме его! Най-накрая след толкова много туткане и върткане в тия индексчета и грешки в това дали сме в решетката или не и в най-различни първописни грешки, които са с тонове, най-накрая получихме този невероятен лабиринт. Това, което е интересно да спомена само, че това, което е интересно за този лабиринт е, че ако избър произволна клетка тук и тук, мога да бъда абсолютно сигурен, че между тези две клетки има път. Имайте го пред. Именно поради факта, че правим бектрейсинг и търсим винаги първото свободно място, със сигурност между точка и точка в лабиринта
има път. Общо взето, това, което мога да направим, ето тук да избием една стена и тук да избием една стена и да накараме някакъв петокласник да търси пътя между тази и тази точка, но това го оставям на вас. Ако искате, по-нататък може да напишем алгоритъм, който намира най-късия възможен път до, между две точки, но това в някои от следващите видеа, в които може би ще заснема съвсем скоро. Окей, аз бях Любо Совилов, това е Double Break. Много се радвам, че бяхте с мен. Ако не сте се абонирали за канала, разбира се, абонирайте се. Ако имате какво да споделите и да кажете, коментарите под видеото са ваши приятели и са място, за което... Коментарите под видеото са място, в което може да направите това. Съответно, очаквам вашите предложения за други такива интересни видеа, защото, както виждате, моите теми почват да стават все по-скучни, все по-скучни. И общо взето това е. Аз бях Любо Совилов. Това е Double Break. Това вече го казах. Чао, чао!